тотален Big Brother за неправилно паркиране. КАТ започва масови хайки за нарушители, които спират по тротуари, пешеходни пътеки и по градинки. В патрулките, в битката с неправилното паркиране се включват и камерите за скорост, които са в патрулките на полицаите. Акцията идва след като в последните седмици пътните полицаи отчитат бум на нарушители. Как ще бъдат наказани те? Репортаж на Георги Георгиев. Столичният квартал Гео Милев. Коли много, места за паркиране малко. Безредие, хаос. Всеки си прави какво си иска. София не е съобразена за това количество на хора и съответно на коли, разбира се. Не всички обаче намират вариант и без да мислят за правилата, бързо запълват всяко свободно място. По улици, по тротуари и по градинки. В случай обаче сте спрели на тротуар. Да, защото трябваше да спра за една секунда и затова изчезвам. Благодаря. Супер много коли, прецакани тротуари. Някои хора даже си мислят, че местата са тяхни, слизат блок и казват: "Е, тук няма спираш!" С Наталия ще проверим, може ли да мине с количката с бебето безопасно. Много препятствия. Рискувам моя живот, живота на детето, но... Безопасното придвижване е мисия невъзможна и за Нели и Пламен. Всеки ден трябва да намерят път сред морето от спрели навсякъде автомобили. Плочките са щупени и не можем да се движиме, така че се движиме по улиците на косъм от колите. Преминаването на пешеходците по тази улица е еднакво трудно както отляво, така и отдясно, тъй като тротуарите буквално са превърнати в паркинг. Няма как да мина по никой тротуар. Просто по улиците се надяваш да не те блъсне някой идиот. Затова сега срещу нарушителите тръгват патрулките с камери. Едни от най-опасните места за неправилно паркиране и спиране са в района на действие на пешеходна пътека и спирките за масовия градски транспорт. Продължаваме обиколката и столичните улици. Камерата запечатва самото нарушение. Фиксира се регистрационния номер на автомобила. От камерата в патрулката всяко нарушение пристига тук. Микробус, който е даже паркиран правилно в лентата за насрещно движение. А след призовката следва и глоба от 20 до 200 лева. През миналия месец са наказани над 600 шофьори. За новините на Нова, Георги Георгиев.